Сърцата, които са съединени в едно, търсете своя покой в Бога. Нека огън на любовта да гори и да посрещне Спасителят. Той е главата, ние сме членове на тялото Му. Той е светлината, ние отражаваме светлината Му. Той е учителят, ние сме братята. Той е нашият, а ние принадлежим на Него. О, елайте, елайте вие, деца на благодата, и обновете завета си с Него. Обещайте на нашия победител, че ще бъдете верни, ще го обичате с цяло сърце. Дори ако вашата верига на любовта не достига твърдост, побързайте към Исус, който отново може да я направи твърда да бъде. О, ти, верният приятелю, съедини множеството на твоите деца, обедини това множество, което е посветено на теб, в любов към теб и един към друг, за което е твоята воля. Обедини твоите деца в истината. Ти си истината. Всички, които ги осветила яснота на Твоето Слово. Ти си заповядал да обичаме. О, съживи мъртвите и тези, които са заспали в духа. Изпълни живота им. Запали огън на любовта, така че всеки да може да види, че ние сме от един корен, издънка, и всички стоим зад един мъж. Нека ние да бъдем съединени един с друг, така както ти си едно с Отец. Така че вече да не остане някой насаме да стои. Ние желаем да отразяваме Твоята светлина, светлината на Твоята любов. И тогава светът ще знае, ще види, че ние сме Твоите ученици. Скъпи братя и сестри в Господа, във връзка с днешното особено богослужение от Цюрих, ние ви поздравяваме. Всички вас, които сте дошли тук, и вие, които сте се включили към директното излъчване в целия свят, ние ви поздравяваме в скъпоценното име на нашия Господ Исус Христос. Това е една огромна възможност и милост, че ние можем в това благословено място в Цюрих вече над 50 години слушаме Божието Слово, чистото, от устата на човек с призвание. Ние винаги много се радваме, когато чуваме отзиви, и радваме се, че много хора са подкрепени чрез тези богослужения и вярата им расте. В Евреи 13 глава 8 стих пише, че Исус Христос вчера, днес и до века е същият. И днес Той има същата сила, и днес Той все още протяга своята ръка на спасение, за да може да Му служим. Верният Господ нека да бъде
с нас и днес, с всички нас, и да дойде към своето си право с всички нас, защото Той в тези последни дни делото, което Той е започнал, ще го завърши победоносно. Преди молитвата и проповедта бих искал да чете от Псалом 111 или по-точно целият Псалом 111. Аллилуйя! Ще славя Господа от все сърце в обществото на праведните и в събранието. Велики са делата на Господа, изследвани от всички, които се наслаждават в тях. Царственост и великолепие е Неговото дело, и правдата Му трае вечно. Направи чудесата си да се помнят. Милостив и състрадателен е Господ. Даде храна на онези, които Му се боят. Ще помни вечно своя завет. Изяви на народа си мощта на делата си, като му даде наследството на народите. Делата на ръцете му са истина и правосъдие. Непоклатими са всичките му заповеди. Утвърдени са до вечни векове. Извършени са в истина и правда. Той изпрати изкупление на народа си, определи завета си до века. Свято и страшно е Неговото име. Страхът от Господа е началото на мъдростта. Всички, които вършат заповедите, са благоразумни. Славата Му трае вечно. И в стих 10 ние прочетохме, че страхът от Господа е началото на мъдростта. Който наистина има в сърцето си Божият страх, такъв човек всички решения на Бога ще ги приеме с благодарно сърцето си и ще ги почита. Аз ще прочета още Божието Слово от посланието на Яков, 3 глава. Тук ние четем в стих 17 и 18 следните думи. Това е едно мощно слово за истината и мъдростта, която идва отгоре. Четем стих 17 и 18. Но мъдростта, която е отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, отстъпчива, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. А плодът на правдата се сее в мир от миротворците. Преди проповедта, нека да молим Бога да ни даде благословение. Небесни Отче, Ти си милостив. С цяло сърце аз Ти благодаря за това Слово за Христа, което е живо, освобождаващо, за посланието, което носи освобождение, за Евангелието на Исус Христос,
Благослови всички, които днес ще слушат проповед боговдухновенно от уста на човек, който имал призвание. И разкрий себе си, че ти все още си същият. Нека днес Божият страх да се завърне в църквата като общност, защото има написано, че страхът от Господа е началото на мъдростта. О Боже, нека Твоето благоволение да бъде върху всички нас. Нека небесата да се разкрият широко над нас и нека Святия Дух да слезе върху всички нас. Възлюбени Господи, благослови Твоето Слово днес. Словото, което беше към нас, благослови по особен начин. Дай на всички нас нови сили. Благослови ни всички заедно, според изобилието на богатство на Твоята милост. В плътта ни, в душата, в духът ни, действай чрез Твоя Святия Дух и Твоето Слово. В святото име на Исус Христос. Алилуя. Амин. Амин. Аз също всички вас ви поздравявам в скъпоценното име на Господа. Много се радвам и съм благодарен, че можем да бъдем тук, за да се молим на Бога, да слушаме Словото на Господа. И това не може да се сравни с нищо в цялата земя. И това го казваме не с думи, но това наистина е факти. Отговорността, която е била дадена на нас, тя е много голяма. Това е най-голямата отговорност, която има сега на земята. Относно Бога и по отношение към хората. Голямото дело носи със себе си и големи поръчения, и големи отговорности. И най-вече в такива пътувания, които сега отскоро имах, Бог вече всичко е направил. Бог отваря врати, отваря сърца. И ние всичко това го виждаме. И Той още ще направи в бъдещето. Преди да споделя за пътуването ми, искам да кажа малко за земната страна. Ние всички, които винаги тук идваме постоянно на събрание, за да слушаме Божието Слово, не знае дали това сме забелязали, колко ръце тук се трудят в този мисионерски център, за да бъде всичко тук добре, да бъде уютно и да има ред, засаждат цветя, зеленина и се грижат за всичко това. След пътуването си, аз се завърнах тук и така разгледах нещата тук на територията на мисионерския център и много се радвах, когато хората доброохотно и с любов всичко това го правят. И тук всичко се прави, за да може да се чувстват добре всички онези хора, които ще идват след това тук. И искам да ви благодаря от сърце. Благодарност на вас, които имахте време и дойдохте да помагате тук. Дано Бог да ви даде награда за това. Има хора, които са призовани само да се молят за благословение, да дойде от Господа. И ние благодарим за това, за молитвите. И има други хора, които имат ръце, имат таланти, и за това също благодарим на Бога, че всеки се намира на мястото му. Тук никой не осъжда някого, който ни помага или няма време. Но ние искаме да благодарим всички вас, които имахте време и направихте го това да стане възможно. Бог да ви благослови, да ви даде награда. Ние очакваме следващите богослужения, които ще ги има тук.
очакваме велики действия от Бога, както никога не било преди. Някой каза по телефона, или не помня точно, беше личен разговор, лице в лице, и беше казано, че когато Бог прави нещо особено, може да се случи така, че врагът много пъти се опитва да поставя пречки, препятствия, за да се случи това събитие. Нека винаги да помним, че препятствията са дадени, за да може да ги преодоляваш. Не да се спираш на тези препятствия или да падаш пред тях, но те са дадени, за да ги побеждаваме и да вървим напред с нашия Бог и с вяра да издигаме на Него хваление и слава. А относно моето пътуване, все отново и отново е голяма възможност имам да виждам какъв голям резултат има това, че ние изпращаме от тук брошури, касети, какъв голям резултат има в Божия народ. Например, започвайки от Сингапур. Аз там имах възможност да участвам в библейски семинар, където имаше събрани хора от 32 нации, без да им бъде открито това, което Бог сега прави или го е направил в нашето поколение. Аз имах възможност да свидетелствувам. И след това събрах адреси на тези хора, които присъстваха на семинара, да може да им пратим от тук литература. И едно там отбелязах, че едната страна е, когато казват, ние четохме и вярваме, а другата страна е, когато Бог ти открива и ти така постъпваш вече. Това са две различни неща, съвсем различни. И както брат Рус каза, че в дните на Исуса хиляди и даже повече от хиляди са идвали и слушали с ухото си това, което е било казано. Те всички биха могли да свидетелствуват. Да, ние бяхме там, когато този мъж говореше на народа, бяхме там, когато той разщупи хляба и хляба се увеличи и стана повече и повече. Обаче какъв беше резултата на това? Малко хора имаше от тези хиляди и хиляди, които останаха накрая. Трябва да се проповядва. И каквото прави след това Бог, това вече е Неговото право. Нашето поръчение е да носим Божието Слово и така да го отнесеме до краищата на земята. А това, което се отнася за вярващите в посланието, вече е известно, че има много различни направления и навсякъде има скърби, нужди, навсякъде. Но едно бих желал да свидетелствувам, че Бог дава милост. Истината да се проповядва с любов, без да нараняваме някой брат, друг, или по име някой да наричаме. Просто Божието Слово да го даваме по такъв начин и да го обясняваме, както е нужно според Писанието. И това ще ми помогне най-много, а не това час да критикувам някой. Нека Господ да ни даде милост. Ние бяхме в Джакарта, имахме там добро богослужение. 1300 членове в 50-ната църква, където ние проповядвахме. Но какво да кажа, там стои една дама за тамвона, тя ръководи пението. Може би много неща там
би трябвало да се променят за по-доброто, но ние не отиваме там, за да нареждаме нещо, да променяме, но имаме търпение. Когато четем проповедите на брат Бранхам, и ние не разбираме тези неща, ако Божий Дух не им ги открива тези неща, в такъв случай ние със своите си думи ще доведем до спорове. Но една дама привеждаше моята проповед на тях и тя също е чела проповедите на брат Бранхам. И тя лично ме попита, дали аз считам, че не трябва да стои жена отпред на амвона. Просто нямаше там брат, който да може да привежда, който знае английски език. Но аз знае, че когато брат Бранхам беше в Финландия, там също жена привеждаше му, защото нямаше там брат, който може да привежда, знае езика. Това беше финландка, която много години е живяла в САЩ и тя просто много добре превеждаше. Да, преводачът трябва да бъде много добър, а не е такъв, който да търси думи. Наистина, трудно ми става, когато ме питат, дали ти си сигурен, че жена не може да излиза на амвона. Разбира се, че в такъв момент би трябвало да отговаряш с мъдрост и да цитираш Библията в точност. Както пише в Библията, че не е позволено жената да поучава в църквата. И не трябва жената да владее, да господства над мъжа. Но никъде не пише, че жената няма право да привежда или да дава свидетелство. Просто на хората трябва да отговаряш ясно и да оставаш с истината. И може би ще дойде такъв ден, в който ние още ще направим крачка напред и ще кажем на тази дама, че нейното място е по-добре да бъде със слушателите, отколкото на амвона да бъде. И аз в началото казах, че ако Божия Дух не открива, не дава откровение, тогава всичко е напрасно. Ние само с нашите думи правим разпри, враждебност и със собствени думи затваряме вратата. И вече нищо там не остава. Но самият Бог ще се погрижи, за да бъде накрая същото, както е било в началото. И във връзка с това някой сега отскоро ме попита, след като се завърнах, кога нашите сестри ще намерят мястото си в църквата на живия Бог? И аз отговорих, те вече са намерили мястото си. Ние имаме тук дякони, които ще помолим да служат в следващите дни, но в Божието царство никой не трябва да посочва мястото му на другия. Самия Бог поставя на мястото това, което за Него е определено. Никой не трябва да подбутва другия или да принудва другия към нещо да направи. Но ние получаваме всички едно и също поучение и получаваме Словото в сърцата си. Там брата в Джакарта чете моето свидетелство за Божият глас и изведнъж каза такива думи. Вътрешно беше възбуден и каза такива думи. Брат Франк, кажи ми, когато Господ ти говореше, какъв гласът му беше? Дали това беше гласът на много води? Аз му отговорих, не беше така. А той погледна на мен и казва, нали написано в Библията, че неговия глас като шум на много води. Господ може да говори така, както Той желая да говори. На Павел, например, е говорил на еврейски език, ясно му говорил, без да има глас като шум на много води. И тогава аз казах на този брат, възлюбени моя брат,
Това не беше глас, като шум на много води, но това беше ясна реч. Всичко беше разбираемо, всяка дума. Да, хората започват да си мислят, да си представят как е било, как е възможно това. Има мнозина, които казват, Бог ми говори. И тази жена каза, че Бог е казал, че тя трябва да отиде в 3 държави, в 2 вече е била, но в 3-та още не е отишла. И аз мога да кажа, че и аз не съм отишъл там. Но във връзка с това, какво може още да кажем? Има хора, които, може би, не знаят, че има по-добро, отколкото това, което те правят. Както в земния живот, хората си имат собствени разбирания, представи и понякога не могат да контролират себе си. Също и вярващи има, които не могат да правят разликата помежду това, което идва от Бога, и това, което те усещат в себе си, имат чувствование. И различни думи, различна реч. Понякога става дума, че разговорът върви в твоята душа. Понякога Бог разкрива себе си чрез видение, и Той може да говори по различен начин, когато, където, както е желая. Но нека да кажем обобщение във връзка с това. Божието Слово произвежда онова действие, за което е било пратено навсякъде, във всички държави, на всички места. Но разбира се, че има още големи скърби навсякъде в средата на Божия народ. Брат Алфред Борг е тук и ние, които печатаме тук. Ако бихме желали да печатаме всичко, което става сега, то трябвало да имаме 3 издателства. И бихме печатали денем и нощем, и тогава нямаше да успеем всичко да осветим, което става в този свят. Но акцента не е на това, колко сме прочели проповеди, но акцент е на това, дали Бог може да ни открие истината чрез това, което четахме. Има хора, които казват, аз всички 1300 проповеди ги имам и аз твърдо зная какво там се казва. Аз много добре помня. Да, възможно хората това го има. Това е добре. Да стои на рафтовете, проповедите, взимат ги там, държат ги в ръцете си, но ние нямаме това на предвид. А акцентът е на това. Ето четохме Лука 10 глава, че Господ говореше към своите си не само с притчи, но ясно им казваше: на вас е дадено да знаете тайните на Божието царство. Това разбираме ли го? Че същата Библия, която се чете в повечето от 300 деноминации, по нея се получава на всички семинари. Същата Библия. Не е така, че една страница по-малко да бъде или една глава повече. Но къде е откровението? Къде има обращение на Бога към хората? Къде има хора, които са готови да се покорят на Божието Слово? Мисля, че това беше в Джакарта. Онзи милионер, който е, може би той искаше да бъде милионер от Хамбург, изведнъж казва: искам с вас да говоря. Казах: добре, и започна. Аз изучих всички религии, аз търсих. Сега искам вас да ви питам, вие нали сте религиозен човек? Кажете ми, защо точно в християнството беше толкова много пролята кръв, така че да бъдем блаженни, святи? Знаете какво се случи след това? Когато поставиха този въпрос пред мен, аз получих откровение, но не ме питайте колко е мощно и дълбоко значението му.
то беше толкова мощно и прекрасно, че бих желал да има около мен велико, най-голямо събрание, което може да бъде на земята, може би най-малко 1 милион. Има хора, които изобщо не знаят значението на това, което питат или казват, но важно е ние по всяко време да бъдем готови, да може Бог да говори към нас, да имаме такова състояние. И ако Бог ще позволи, през почивните дни, аз ще спомня това и ще говорим относно това. Толкова е прекрасно и чудно да виждаш как Бог водеше, как Той води до днешен ден. Защо е било така, а не по друг начин? Бог го знае. Той си има план, Той има път. И само този път води към целта. Само този план. Само Божия път води към целта. Сега не искам да говоря подробно във връзка с това, но това, което четохме днес, всеки един стих, той дълбоко пада в сърцата ни. Тук четохме: аз ви изпращам като агнета посред вълци. И още четохме: давам ви власт да настъпвате змии, скорпиони, власт над цялата сила на враги. Болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, прокажени очиствайте. Всичко това принадлежи към служението на Господа. И моля ви, като братя, нека от днешен ден това несериозно да го приемем, че това, което Господ е казал, да го приемем сериозно, а не само да го повтаряме, но да бъде реалност в живота ни. Да бъдем убедени, че болните вече са изцелени, а грешниците са били спасени, когато Христос е умрял на кръста. Възлюбени брат Руси, мои скъпи братя, които сте събрани тук, ако ние се молим за хората, които идват при Господа, ние ги спасяваме или ги правим блаженни, или им даваме изкуплението. Ние това не го правим. Ние само проповядваме. Ние се молим за тях, за да могат те да дойдат към тази жива вяра, да имат пробив към вярата и това, което вече е било извършено заради тях, те да го приемат и да го изживеят. Нека от този момент да приемаме, че всичко това вече се е случило. Ние сме тук не заради това, че те да опитат дали ще можем да ги изцелим или не. Но ние сме тук да възвестяваме, че с Неговите рани ние бяхме изцелени. Ние сме тук заради това, че извършеното дело на Голготата да има явни резултати, които можем да ги виждаме, без напрежение, и да имаме послушание на Господа, който ни е дал Словото си. Нали на това брат Рус поставя акцента, който много докосна сърцето ми, също е вашето. Когато Господ праща, Той го и потвърждава. Поне Божието Слово потвърждава. Не човека се потвърждава, но първо Божието Слово се потвърждава. Аз дали се нуждая от някакво потвърждение? Не. Аз ще бъда доволен, ако Божието Слово, което проповядвам, да бъде потвърдено от Бога. Както пише, мисля, че в Евангелието от Йоан, последната глава, че Исус е бил със своите си и потвърждавал Словото. Дали ние сме готови да разчитаме на това, че Божието Слово не само ще бъде проповядано, но то ще бъде потвърдено от Бога. Аз не бях готов за това, но мисля, че то пише в Йоан, Евангелието, стих 30, глава 20. И Исус извърши още много други знамения пред учениците, които не са написани в тази книга.
Євангеліето от Йоанн 20:30. А тези са написані, за да повярвате, че Ісус е Христос, Божият Син, и като вярвате да имате живот в Неговото име. Но аз търся още друго място, където пише, че Той потвърждавал или свидетелствувал, Той е някъде в края на Евангелието. Може би това е в Марк. Евангелистите са писали всеки малко по различен начин. Са описвали това, че да има изцяло описани събитията, които ставали там. Във всички Евангелия това го има. Евангелието от Марк, 16 глава, от стих 14. Ние вярваме на това и сега, днес. То е актуално и днес. Това е мисионерско поръчение. То наистина го има, защото Божието Слово така казва. То е от Бога. Още в стих 19 пише: и така, след като им говори, Господ Исус се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. А те излязоха и проповядваха навсякъде, като Господ им съдействаше и потвърждаваше Словото със знаменията, които ги придружаваха. Ние по-рано, не знам дали ви помните това, може би мнозина го помнят още. Когато ние четохме приглашение за евангелизация, там четохме, че ще има придружаване от пеене на хора, музикален съпровод и така нататък. А тук какво ние четем? Какво ще ги придружава? Съвсем друго пише. Като Господ им съдействаше и потвърждаваше Словото. Това пожелаваме на всички. Наистина Господ да съдейства и Словото на Неговата милост да бъде потвърдено с чудеса и знамения. Нека никой да не си мисли, че ние гоним чудеса, знамения някакви. Не, никога. Мога да ви гарантирам, никога това няма да стане, че ние да гоним чудеса. Но това, че ние ще виждаме чудеса, да, това ще става. Ние поставяхме на Божието Слово такъв акцент, каквото ему принадлежи първо място. Защото в началото беше Словото. И за това е ставали различни неща в началото. Бог казвал дума, ето ставало. Ако и накрая също така ще бъде казана думата, и трябва да очакваме, че същото ще става наяве. Но да критикуваме другите, какво те казват или поучават, ние с това няма да достигнем целта. Много неща стават в религиозния свят. Ние това много добре го знаем. И ние, като братя, особено събота сутринта, събота вечерта, говорихме за различни ситуации в средата на Божия народ. Който иска в това да участва, може да участвате. И когато има въпроси и проблеми във връзка с тези лъжливи тълкувания, братята имат право да се тръгнат от тук с ясно разбиране, така че на своите си места да разкажат това, което тук става. Ние съжаляваме за цялото всеобщо състояние, в което се намираме ние и целият Божий народ. Ние съжаляваме не за онези, които се тръгнаха и отидаха в лъжливи учения. Ние не само за тях съжаляваме, но и за нас също съжаляваме, казвайки: Господи, ако Ти ги беше ни опазил да останем в Словото Ти, и ние щеше да се подхлъзнем и да отидем в различни пътища извратени и нямаше да бъдем тук. Ние също заставаме под Божията воля и казваме: Бог все още не е дошъл към своето си право.
Но той все още е същият. И когато чуваме различни новини от специалисти, така наречени, ето сега свежа новина, която не може да я скриеш. Хората искали да отидат в Индия, защото един човек твърди, че Уилям Бранхам уж казал, че ще останат не 7000, а 700. И вярвате или не, там бяха събрани точно 700 човека и един от тях милионер. И сега хората се опитват да отидат там, в Елпасо. И мнозина там вече очакват да стане нещо велико. Там при тях третия етап в разгара си. Дори Бог е сътворил катерички по молбата на някой. И какво ли не там става? И хората вярват на това всичко. Там има ли огън, светлина и други неща? Не зная дали мога това да казвам, но братята от Киншаса познават един човек, който твърди, че новото име на Господа е Уилям Марион Бранхам, заместо името Господ Исус Христос. Аз видях тези снимки със светлина и огън и отгоре пише това. Никаква светлина и огън не ме интересува. В моята Библия пише: Твоето Слово е светило за крака ми и светлина за пътеката ми. Ако аз наистина виждам Божията светлина, аз не правя от това пропаганда, но падам на лицето си като Савел и казвам: Господи, какво искаш да направя? Божията светлина носи съвсем други резултати, различни от това, което сега виждаме там. И никъде не е написано, че ние трябва да повтаряме, да подражаваме служението на брат Бранхам. Разбира се, има написано, че ще има подражатели, както било в дните на Моисей, но всяко едно подражание не е оригиналът. Има само един оригинал. И ние на това ще правим акцента. Защото само един, който е имал това поручение от Бога, е бил брат Бранхам. Бог му е пратил ангелът си и му е казал чрез ангела, че ще му бъде дадено знамение на Месията. И било му дадено описание, било казано за Моисей, че както Моисей му било дадено 2 знамения, така и на него се дават. И той ясно е казал, че както тогава Господ е дал на евреите и самаряните знамението на Месията, че Той откривал мислите на сърцата им, знаел имената им, знаел откъде са дошли. И това служение сега се повтаря пред завръщането на Исус Христос. И то вече е станало. И никъде в Библията не пише, че това служение ще продължава да се извършва от мен или някой друг. Имаше само един, единствен, седмия пратеник, който ни донесе Божието Слово. И ние сме приели Словото, ние не сме подражатели, ние сме получили прекрасно послание и разкрито Слово, духовна храна. И ние нужно да подражаваме, само да слагаме на духовната маса за Божия народ. Колкото по-добре ще сложим, по-добре ще бъде това за хората. И това ще го правим до самият край, докато Господ ще се завърне. И няма да тръгваме по онези неща, които не са според Библията. Даже, може би, аз вярвам, че тук на нашето място имаше хора, които видяха дега на това място тук. Това го оставяме на страна, нищо не казваме във връзка с това. Може така да стане, че има свърхъестествени неща. Ние не ги отричаме, не спорим. Но, обаче, чуйте сега внимателно. Винаги ние все още имаме възможност онова, което става, да го проверим с Божието Слово. Каквото и да идва, да заминава, ние сме длъжни
і това не може да подминаваме. Ние сме длъжни да проверим с Божието Слово всичко, каквото става наоколо нас, на каквото се получава. Не с нещо друго да проверим, а с Божието Слово. След това мога да ви доведа към думите на брат Бранхам. Мисля, че 3 или 4 катерички Бог сътвори според Словото Му. Но какво Господ му каза? Аз ще те науча на това, какво трябва да става чрез служението на казаното Слово. Ще дойде време, когато няма нужда да има молитва за болните, но ще бъде казана дума и те ще бъдат изцелени. Ангелът на Господа му е казал дума по дума, че в основание на Марк 11 глава, стих 22-23, който каже на тази планина, с вяра ще каже, вдигни се и се хвърли в морето, и не се усъмни в сърцето си, а повярва, че онова, което казва, се сбъдва. Ще му се сбъдне каквото и да каже. Божият мъж бил вътре в Божието Слово, и служението му е било в основание на Божието Слово, доказано със Святото Писание. Същото трябва да остане до самия край. Трябва да има посока, която може да бъде наречена Божествена посока. И тя не върви на 4 различни посоки, но върви в едно. И това е Божествена посока. Ние вече това сме го казвали много пъти, че единствено, което нас директно ни свързва с Бога, това е новораждането отгоре, от Духа и от Словото. Хората, които са новородени от Бога и носят в себе си семето на Божието Слово, самите те са Божественото семе. Те имат само едно отношение, и това е връзката с Божието Слово. Всички останали тълкувания са гадни за тях. Аз не зная как вие се чувствате, но тези човешки тълкувания, обяснения, те помрачават онова Божие Слово, което Бог го е казал. Брат Рус вече каза, че когато ние бяхме при стената на плачът, ние влязохме в онези помещения, които са под стената, ние сложихме на главата си тяхната кипа и бяхме там в Мишма, както се нарича. Видяхме тези големи книги. Как ги наричат? И какво видяхме? В тези книги на една голяма страница само един стих от Моисей и отляво тълкуване, отдясно тълкуване, отдолу, отгоре, навсякъде тълкуване. Нали е така? Даже може да ви покажем снимка. На цялата голяма страница само един стих от Моисей. И видяхме още как там идват всички онези там да изучават това. Но моето сърце е наскърбено, когато виждам всички тези тълкувания. Нали в дените на Господа те също не разбраха същността, но те вярваха на всички тълкувания. Точно тези тълкувания и заслепиха книжниците и фарисеите по онези дни. И толкова ги заслепиха очите им, че Господ го каза това. Същото важи и за коментариите относно това, какво казал Петър, какво казал Павел. Забравете тези коментарии. Тук е оригиналното семе на Божието Слово. И Божият Дух, който е вдъхновил Словото на Бога, той е в нас. Светлината свети и в тъмно място. И животвори, и ние ставаме живи. Същото се отнася и за посланието на часи. Какво се тълкува отпред, отзад, отляво, отдясно.
Ако някое място не го разбираш, ти или аз, остави готована страна и очаквай. Ще дойде време, когато Бог ще доведе всичко в ред в твоето сърце и моето сърце. Ако си мислим, че можем да направим така, че Бог да побърза, не. Нашият Бог е всемогъщият. Времето и вечността, всичко е в Неговия контрол, в Неговите ръце. Ние не трябва да се грижим за това. Той всичко ще доведе в ред. Нашето желание е само Господ да може да дойде към правото си с всички нас, с теб, с мен, всички нас, които сме на разположение на нашия Бог. И ние желаем тези дни, които са пред нас, да бъдат благоволение пред Бога, да станат за нас благословение и да си тръгнем от тук с всички наши братя и сестри да кажем, колко е добре ни беше тук. Мисля, че ако Господ е помежду нас, тогава на нас ни е добре тук. И аз вярвам, че всички ние имаме на сърце да го молим, Той да ни посети със своето си присъствие, според милостта си. Той да бъде помежду нас като говорящият и действащият. Този, който и днес себе си открива. Той не е далеч от нас, от всеки един от нас. Той толкова е далеч, колкото ти го считаш, че Той е далеч. Но Той е близо, Той желае да разкрие себе си. Аз вървя с увереност към тези идващи дни, не така, че да бъда уверен в себе си. Не, колената ми треперят, както и Павел е казвал, че със страх проповядвал страхопочитание и да имаме това страхопочитание пред живия Бог. И днес искаме да кажем така, че всички тези места ги посвещаваме на Господа, Той да освети, Той да даде да има грижа, че винаги да има ред тук и децата да бъдат с родителите винаги, да няма препятствия и да няма никой препятствия относно Бога, да няма никакви празни разговори помежду нас, но както е написано, моят дом ще се нарече дом на молитва. Ние получаваме телефонни обаждания и понякога хората ни съветват също добри неща. Една сестра звъняше и каза, когато ще се съберем в Крефилд, няма ли да има възможност да бъде прочетено от Библията онова място, че Божия дом е дом на молитва, а не е дом на дискутиране, спорове и така нататък. Какво да правим ние? Има хора, които имат дълбоко желание в сърцето си да преживеят Бога. Хора, в сърцето на които дълбоко е вкоренено Божието дело. Аз мисля, че ние всички принадлежим към тези хора, иначе не щеше да бъдем тук. Давайте ние във всичко да полагаме усилия от наша страна, за да може Господ да дойде към правото си с нас. На Него, на Господ, на Царят на царете, който е приел образ на слуга и дошъл тук в плът и спаси всички нас. На Него да бъде издигнато хваление, чест и слава до вечни векове. Той е същият. Нека Той да дойде при нас и да потвърди Словото си на милостта с чудеса и знамения, чрез спасение, изкупление, освобождаване, така че Той да може с всички това да го направи. Всеки, който желае вярва на това, на Него да бъде издигнато хваление, чест до вечността. Амин. Нека да се изправим за молитва. Скъпи небесни Отче, с цяло сърце аз желая да дам на Теб мястото тук, на Амвона, и да посветя на Теб цялата тази сграда. И искам да Те помоля, за да поставиш огнена стена
около нас. Ти да бъдеш тук с нас, с Твоето присъствие, така че нашите мисли, усещания, думи, чувствования, впечатление, каквото да има в нас, всичко, което може да употреби врагът, за да направи враждуване помежду нас. Молим Те да примахнеш това от нас, дай ни различаване на духовете, позволи ни да виждаме как врагът може да направи беда. Позволи ни да преживяваме още прекрасни дни, такива каквито още не сме имали. Възлюбени Господи, ние Те каним. Ние идваме под защитата на Твоята кръв, кръвта на примирението, и вярваме в пълното изкупление, което Ти си ни дал. Възлюбени Господи, бъди милостив към Твоя народ, изпомни завета, който с нас сключи. Изпомни думите на обещанието, което Ти даде на Твоя народ. Упълномощи моите възлюбени братя, както Ти в началото си упълномощил нашите братя, за да знаят, че имат правото да полагат ръце на болници, да им казват, че Ти си здрав в името на Исус Христос от Назарет. Ти вече си ги изцелил, но те да знаят, че имат право да полагат ръцете на грешниците, да казват: Твоите грехове са опростени. Не ние прощаваме и изцеляваме, но ние проповядваме опрощението и изцелението. Ние вярваме на това. И за това молим Те, о Боже, дай да бъдем трезви в умът си, водителството от Твоя Дух и вдъхновението. Господи, Ти самият ила в това цялото богослужение. Нека Твоите ангели да присъстват тук. И ние, Боже наш, посвещаваме себе си на Теб. Ти изпълни нашите устни, нашия език, нашия ум. Направи ни така, че с огън от небето нашия език да бъде запален и да възвестява велики Твои дела. Дай да има единодушие в средата на Твоя народ, както Соломон се е молил, да няма никаква вражда и да няма пред Теб нищо, което е започнало, а то е ненужно. О, Боже, отвори небесата, бъди милостив към нас, поради Твоето Слово. Разкрий себе си на нас и благослови ни. Благослови моите братя и моите сестри и благослови всички онези, които има да дойдат тук, и бъди с нас по особен начин. В святото име на Господа Исус. Алилуя, алилуя, амин.